Най-малко 20 души загинаха в Южна Индия, след като автобус се възпламени след сблъсък с мотоциклет. Мотоциклетът се е блъснал в автобуса отзад и е заседнал под резервоара за гориво, което е предизвикало експлозия. Според полицията, 11 тела вече са идентифицирани, като семействата на жертвите са уведомени. Полицията подозира, че причината за големия брой жертви може да е заседнала врата. Това е вторият смъртоносен пожар в автобус в Индия през последните 2 седмици.